висока, докато нормалните, това бяха предишните монитори, DIN Audio. Тук имаме два източника на звук, от тук излизат високите, от тук излизат средите, както 90%, т.е. 100% от колоните, които сте виждали на пазара. Когато излиза звука от две различни места, има фаза, където те се преплитат и тая фаза е много вредна за миксовете, защото там има някакви честоти, които изчезват, други се появяват. И вие сте го забелязали това, като стоите пред колоните и се мръднете примерно 20 см на някъде, напред-назад. Се получават ни такива дупки на честотите и те ти казват в пътването sweet spot-а, къде точно да стоиш, триъгълника, не знам си какво. И ако не го спазваш това и миксираш примерно с 20 см по-напред и после се дръпнеш назад на sweet spot-а и се окаже, че нищо не си направил, трябва парчето го почне наново. При Ether Audio няма такъв момент, защото sweet spot е цялата стая, няма значение напред ли си, назад ли си, нагоре, надолу, звука се пръска равномерно навсякъде и няма никаква фаза, което сдухва повечето хора, като правят музика на тях, защото не са свикнали да работят без фаза. И там има едни кросовър честоти, които им липсват, защото тук се чува всичко и няма кросовър никъде. И трябва да им свикнеш малко, примерно няколко дена да побачкаш. Се прави музика на такива колони и после се пусне една голяма аудиосистема, при която има фаза. Става чудесно, защото ти си направил музика без фаза и след това фазата си звучи добре. В смисъл, просто си избегнал тая несигурност, защото с фазата не знаеш какво точно правиш там, слагаш някакви честоти и махаш. А тук, каквото и да сложиш, то е на правилното място. И нещо миксирано правилно ще звучи правилно навсякъде. На колони с фаза, без фаза, с един говорител, с половин. И това е, нали, смисъла на занятието. И затова аз като ги чух и исках да си изхвърля моите колони веднага. И така и направих, да. Моля? Няма особености в стаята, бедрум? Има особености винаги, защото акустиката е едно от най-важните неща за качествен звук. С тях има по-малко особености, много по-лесно мога да ги сложа във всякакво помещение. Защото фазата се променя много по-фрапиращо, когато си в помещение без изолация, примерно. Защото там и стените се фазират. Тоест всичко е една фаза. Звука отива до някъде, връща се, това се получава фаза от отиването и връщането. После имаш високи, ниски и там имаш фаза. После кабелите ти могат да правят фаза. Примерно да закъсняват левия с десния или някакви такива неща. В смисъл всичко е объркващо в нашия свят. Затова аз инвестирах така един Мерцедес на старо, за да си взема тези колони и кабели към тях, които са направени от сребро и там също няма никаква фаза и всичко, звука се движи много по-бързо, много по-точен е. Всички малко микрозвучета, които не мога да ги чуеш при никакви други условия, се чуват, само защото кабелите са толкова бързи, че могат да пристигнат до тебе звука на време, а не се размазва по пътя някъде в пространството. Нещо, което аз изобщо не вярвах, че кабелите могат да има значение, но се оказа, че са супер важни. Така... Тук съм наплескал някакви други колони. Кажи. Въпрос. Ако се изолираме от тези невероятни тон колони и така нататък, да. какво мислиш за микса на слушалки? Супер е. Зависи какви слушалки. Нещо добро. Ето те са моите. Ти явно не си идвал тук друг път. Моля? Някакви мониторни слушалки. Не бе, слушай сега. Това са слушалките, които съм избрал аз. И те са толкова добри, че не ми трябват никакви други. Сега ще ти покажа как гледат отблизо. Ето това са те. Това е на Monster компанията. Miles Davis Edition. Мега high-end тапи, които са направени за слушане на джаз музика, но с толкова линейни, толкова обемни като пространство, че нещо смесили на тях се чува перфектно навсякъде. И аз всичката си музика, която правя докато пътувам, проекти, плочи, какви ли не глупости, ги правя на тях. След това ги пускам на колоните в къщи Ether Audio и няма нищо за промяна. Значи, вместо си купуваш колони за не знам колко хиляди евро, си купуваш ни слушалки за 300 евро. Изолират перфектно, идват с 20 различни накрайника, които сменеш и нагласиш спрямо ушиците, защото всяко ухо е уникално и си ти. Monster, Miles Davis Edition и тромпет също мога да напишете. Monster тромпет,
Майлз Дейвис и ще ви изкочи. Наистина, аз на всеки workshop това обяснявам всички хора, че с тези слушалки не ми трябват дори колони, защото толкова добре свирят, че няма значение. Даже съм мастерирал последния албум на Балкански на тях, Оренда, защото тогава бях с тези DIN аудио колоните и където и да пусна миксовете звучаха по различен начин и взех си тези слушалки, сложих ги и като хирургическа точност с скалпела всички честоти, всяко разстояние, ревърбите, панорамите, просто няма такава звукова картина. Не те болят ушите? Не. Не бе. Защото това ми е най-голям проблем. Говориме за много специални слушалки. Той Beats by Dre са доста парилни. Значи Beats by Dre започва като компания на Monster. Те заедно правят първите Monster Beats. След което доктор Dre решава, че ще става милиардер и почва да продава някакви китайски бокуци и Monster казват да го и си правят техните качествени продукти и не се занимават на доктор Dre тъпотиите. Така че, да, Monster са хората. А те всъщност започват като производители на кабели, Monster Cable. И всъщност кабел на тези слушалки е едно от най-важните неща. Тоест някакви злата вътре и чудеса. Наистина, обърнете внимание на кабелите, мога да прочетете някъде за какво става въпрос. Много сериозно положението. Това е вкъщи подредените бокуци, които съм докарал някой от тук. И този вирус е преди да го хакне моят приятел от Ether Audio. Прилича на дъска, пък сега това е отгоре полара. Да. Google ми излезе най-евтина цена в някакъв френски сайт. И да, пишеш Stream On и те са много. Той има ревърби, има голям ревърб, има модулс. Аз имам някои още вкъщи. Но така, задължително, ако имате хардуерен синтезатор, първото нещо, което трябва да му купите е един ревърб, с който да връткате копчетата на ефекта. И после, естествено, толкова много ще заребите, че си купите и дилей аналогов и след това и всичките други. Но е супер интересно и никой не може да ти писне да правиш звук с копчета. Така? Какъв е подходът за работа с вокали? С вокали? Първото нещо, което е как са записани. Ако вкъщи ги записвам, използвам един лампов микрофон, сега последно си взех на Rode, който осменихме лампата с телефункен лампа и предусилвател много е важно да минава през още лампи, за да стане още по-богат и топъл. И след това вече го записваш с качествена саунд карта, за да излезе качеството на микрофона. Оттам нататък как процедирам, зависи каква песен, за какъв стил искаш да разбереш. За мене? Добре, какво точно? За как ги процесвам, примерно ли? Чисто софтуерно. Добре. Моят чейн за вокали е... Я да видим дали ще мога да го направя тук. Защото не знам дали има всичките плагини. Вокал. Сложим нещо да пее. Айде... Уп и... Примерно, някакво си мучи там. И сега това, което причинявам на вокалистите в моето студио е Airvox. Airvox е много приятен плагин за компресия и гейт. С малко съвсем леко да го чукнете и вече разликата е осезаема. Сега някои певици много го мразят, защото им убива супер динамичния глас, но пък някой път не може без него, защото потъват някакви фрази в микса. Това е най-лесният начин да ги изправите и да са долу-горе стандартизирани. След което използвам
този, как се каже, вокал, я да видим. Да. Или KLA, или JJP, зависи, може да се поровите малко из тях. И тук има някакви интересни ефекти, примерно ако искам нещо по-експериментално. Само че, кой беше? Да. Сега тук има различни варианти. Help, примерно е... Така. Също един DSR много важно да сложите, защото много често вокалите са записани с гаден микрофон и имат разни съскания и неща. Дейв Пенсандо е един от най-големите звукови инженери в света и неговия пресет е доста приятен. И от тук от Threshold решавате колко от тези съскащи звуци да убиете. Може да пробвате DSR преди основния ефект или след. Това зависи вече откъде излизате с-та и ш-та и неща. И след това аз слагам едно SSL еквалайзерче, в което отрязвам с филтър най-ниските, ако някъде, защото много често при записа с микрофон чуват едни бом, такива свръхниски честоти, които са или от преминаваща кола, или пък от вокалиста нещо, ако диша. И затова така ги унищожаваме. Тук също има интересни пресети, но всичко по-добре се направи на ухо. И няма стандарт, примерно, вдигаш 300 Hz, намаляш 600. Това се случва с уши, не с таблици. Но ако някой пък е нацелил точните честоти, ще се радва да ми ги каже. И след това много често в по-агресивните парчета използвам лимитър като финален процесинг за вокала, за да може да го държи в едно ниво и ако има някъде някакви пикове и крясъци, да ги държи стегнати без да минат в микса. Другото много важно, сега този ревърб, който тук е някакъв дефолтски, може да е малко тъп, затова отивате на Send ефекта и Plate. Това е ревърба, който се използва за вокали и пробвате различни плейтове. Примерно. Ето този е приятен. Я друг. Малко дилейче. Я заедно стоя. И така. Доста често в моите парчета, като има вокали, обичам да правя хармонии с тях и дубликирам същия звук, уорпнат примерно 7 цента нагоре. Да чуем сега. И също го групирам, за да е заедно с оригинала. Това с групирането става много лесно. Ако си направил ефекти на единия канал, обаче искаш 6 канала да ги ефектираш също нещо, групираш го този канал, местиш ги всичките ефекти върху групата и след това всички други канали, които искаш да са ефектирани с този ефект, ги слагаш вътре в групата. Така, спираме тези 7 ефекти тук и ги слагаме на групата също. И да чуем сега. Mining. Само, че не с beats, че става счупено момичето. Ей така. Може би 7 е малко високо, петичка. Такива неща. Някакви други въпроси? Чисто за семплиране на зачопване, Да, за чопването аз всеки път го показвам това, но ето пак. Примерно. Чакай нещо. Какво ще кажеш сега? You take me. Десен бутон в браузъра върху семпъла и Slice to New MIDI track. И това ти е магията. Гледай какво става. Автоматично Ableton ги нарязва на 67 клика и от тук вече си ти.
Може да си просвирваш всеки един семпъл по-отделно. Тук можеш да ги видиш как изглеждат, може да им смениш местата, но това е някакъв дъх. Сменяйки октавите, се движиш по слайсовете, които са, ето тук се виждат къде са. Така, сега тук има и много интересна част. Виж как като променя на макрото параметрите и това, което го правих в семплера, ето го тук, може да си ги гличнете пичовете. Също да дадете sustain на 0, те ги връщам обратно и даваме decay. И стават малки пукалки. Swoop length пак. Така, натискаме Alt на това триъгълниче, за да направим всички канали да са малки. Къде отиде? Така. Секунда, че emergency. Много интересно това носът. Така, сега, тая ли група беше вокалическата? Да. Хващаме го този канал и го закарваме при вокалчетата. Я да чуем сега как ще звучи там. Чудесен е. Доста поп. Картечницата. Друго, което мога да направите за по-бърз ефект и да стане някакви интересни неща, е прежиатор, който като го сложите пред такъв нарязан вокал, става също имаме гейт. И така, има толкова варианти с Ableton да се направи нещо интересно. Може би за накрая да ви синтезирам един бас, защото да, съм едно операторче, че знам, че всеки път има недоразбрали как става тая чудесия. Сега тук това парче всъщност какво беше? Някакво техно, което съм правил. По същия процес, който ви показах, с ресемплирането на реактор, ето го реактора тук, като пача му е това. Абсолютно идентично нещо, с два различни звука. И ето, два звука. Това е правено на тези слушалки във влак от Швейцария към Милано, защото имах техно партия да пускам. И си го направих за сета. Това са от Ultraloop експортнати такива нещица. Ето и това също. Което звучи. И най-якият звук всъщност е и той. Който съм показвал много пъти как се прави, но мога пак да мина набързо. Я видим бас линията каква е? Че ми стана интересно. Да, някакво каса, която е low пасната съвсем с sidechain. И така, нататък. Тук има някакви дръмен бейсчета, които съм правил. Я видим това. Набързо и после отиваме в оператора, че има 20 минути. Ужас. Но мен ми трябва около 5 да го направя, така че просто да го видя това парче пак правено в самолет, само че не във влак.
А, Виж, като е смесено добре на качествени слушал, колко добре се чува на тъпи колони. А ако го направиш на тъпи колони, смятай на хубави слушал как се чува. Просто... И това е събас, в принцип. Сега тук идват много интересни звуци. Поне на мен са много интересни. Това е от някаква бас линия, която по принцип звучи е така. Обаче с този филтър става съвсем различно нещо. Малко овердрайвче, сатурация и имаме този стап. И тук. И после моите любими мелодии с 3 ноти. И втори дроп. Много често в старанието си да направя втория дроп по-различен, го правя толкова различен, че е 2 пъти по-як от първия дроп и тогава трябва да го направя първия дроп като втория дроп. Но това са, нали, нещата от живота. Тук има един класически брейк, който не мога да го чуеш в общата картина, но допълва много добре. Това е някакво вокалче, което мели, пак с този филтър. Същия смисъл. И сега да направим едно операторче. И ще видим какво още може да изкочи. Така, значи, оператора, едно MIDI каналче. И това е оператор, само повтарям, пък някой може да не знае какво е. Това е синтезатор оператор от библиотеката на Ableton, който изглежда доста елементарен, но всъщност е адски мощен, ако му влезеш под кожата. И той състои от тези 4 осцилатора, които всеки един от тях има различни, може да заредите различни waveforми. На първия си е sine, на втория също е sine по дефолт, но ето как звучи дефолтския звук. Чай да видим някаква нота, която се чува като бас в тази зала. За съжаление няма такава. Те са адски високи. Това трябва да е съббаса, който клати всичко, но така, няма значение. На 4 април ще ги чуете по-добре. И сега тук започваме с добавяне на втори оператор, осцилатор. Ето веднага се получава тази модулация. И добавяме и трети. Обаче третия вече може да е с друга waveforma. И сега да чуем. След което може да го детюнем него леко. Да почне да върти. Ако това го вдигне, се получава малко по-различен звука. Така, него също може да го детюнем. Но може и да не го... Така, сега на третия това му се случи. Мога да вкараме четвъртия осцилатор, който леко изпърдява, защото е sine wave след square. Сега, за да не звучи така, ще му слагаме малко coarse. И... Чай да видим. Че гадно... Сега всички ще намразят оператор. Я да видим, ако този е някакъв друг. О, вау.
Кажи бе. Това е доста... Трябва да си поиграете. Моля? Какво викаш? Верно ли бе? О, Боже. Правилно. Ето виж кой е внимавал в час. Браво. Да, това всъщност беше проблема. Беше по-нисък като пич и... Иначе е готов пач. Ето го. И... Сега вече ако вдигаме този корс, мога да си режете така филийки. Може един envelope да му използвате. Само че... Аре бе. Клок. Ой, много приятно трепти. Това е от Детюна. Така. Всъщност любимата ми секция е филтъра и шейпъра на филтъра. Това е pre-distortion, преди филтъра, който размазва звука доста приятно. С soft distortion и повече драйв получавате този звук. А пък с hard distortion вече съвсем друго нещо. Но първо да сменим филтъра на notch филтър и да го дръпнем малко по-ниско. Така. Може и така да си бръмчи. Може хард да не е толкова хард. След това пускаме LFO-то и махаме Destination A, B, C и D и включваме филтър. А сега вече филтъра се контролира от LFO, което можем да сложим триангъл, примерно като waveforma и от тук да дадем синхронизация с темпото и става нещо такова малко като бълбукащ котлон. Я да видим. О, супер! Може и по-малко амаунт. Значи всичките параметри, които докосвам, виждате, че давам нагоре, надолу, връщам ги постоянно. Това е... затова не става, примерно, един път да гледаш някой как го прави и да кажеш, ето нищо не стана в нас. Защото идеята е постоянно да ги въртиш и да гледаш долу-горе, да тръгнеш в тази посока, но да го нагласиш. Понеже FM синтезатори, какъвто е оператора, са адски гъвкави, има толкова много възможности. Много често свършвате с някакви звуци на повръщано, както и аз в момента. Но доста често пък се получават много добри. Я да видим сега. И ето сега, от един левел, каква модулация. Това е великия звук. Тоест, това го автоматизирате, правите бас линията и сте ви. Обичам го. Сега даваме pitch envelope и както в семплера ви бях показал, ако дадете нагоре и това го засилиме малко, става. Звука слиза от високо, може още по-високо. Така се правят каси, примерно. Или габа, или каквото искате. Може и от ниско. С лекичко. Ето, супер. Това никога не бих казал, че там ще стане, докато не го пробвам. Я сега чънга. Ето е моята бас линейка. Така, от тук нататък пача е готов. Слагаме му един glide от Pitch Envelope секцията и от генералната секция даваме Voices 1, за да може да направим този номер. Когато добавяме втори тон, той да звучи пичнат нагоре плавно. Ето го, сега да го демонстрирам малко по-брутално.
Ай съм на 70 темпо, но няма значение, така за дъбстепарите нещо да остане, че мога пък някой да иска дъбстеп да прави. И аз сега. Добре. Окей. И сега му даваме на този малко автоматизе. Цък, цък, цък. Тът. Я. Сега никой не е казал, че трябва да правите резачки. За да ги спрете резачките, затова са направили копчето тон. И с този тон го давате надолу и сте вече в подводните дебри. Така, сега нататъка, ако този пач ни ви е достатъчен, може да го развиете с процесинг, EQ, сатурация, дисторшън и така нататък. Но аз това, което правя много често е правя инструмент трак. Това се получава, когато цъкнете върху оператора и Ctrl-G или Command-G и се получава инструмент, който е вече в рак и този рак може да го отворите като съдържание от това бутонче в ляво и тук вече може да дубликирате първия оператор и да го кръстите примерно бас 1, а втория да се казва бас 2. Някои разбрали как го направих това цялото? Как стигнах до инструмент рака и вече имам два оператора? Предполагам, че да, ако не, спуснахте влака. Сега, на втория отивам при последната секция и тези алгоритми отгоре подреждат по различен начин осцилаторите, а те, понеже много се влияят един друг за модулацията, се получава абсолютно различен звук. И ето го, примерно, от това стана това. Може и той е. Той е същия почти. Тук има съвсем различно нещо. Друго различно. Той е повече в събовете. Олеле. Той не е лош. Еха. Той ме кефи. И сега двата заедно. Само че. И аз с това да видим. Ето сега имаме вече два баса, които звучат едновременно. Като целта на занятието всъщност е всеки един от тези басове да вземе определена позиция в спектъра. Като аз този втория искам да е в средите. Затова ще му изрежа ниските с еквалайзър, след това ще му сложа едно ревербче. Малко говоря като Оти Бачваров вече, но няма проблем. Малко пеперче и сега едно сатуратченце. Ето така. И малко драйвче. Така да вкус. И стана някакво чудо. Ето го. Страхотен. Върви много добре с едно хубаво винце. Дисторшенче. Аз съм фен на дисторшените, може би забелязахте. И много важно, още един еквалайзър преди дисторшена, за да може да избочите някоя чистота така по мъжката. От тук идва вече характера. Еквалайзър преди дисторшен и всички чудовища се раждат. Също мога това да го модулира.